България по векове. Истини, които не учим в училище България, е на повече от 13 века. Но това, което ще чуете сега, рядко го пише в учебниците. Говорим за държава, която започва като подвижен военен съюз. Спира арабите пред Европа. Създава писменост. Пада, възкръсва, пада отново и пак оцелява. Днес ще минем през вековете и ще видим България такава, каквато рядко я разказват. 7 век. Държава в движение. След 681 година България няма класическа столица. Няма Рим. Няма Константинопол. Държавата е подвижна. Владетелят и военният елит се местят с укрепени лагери. България започва като военна машина в движение и постепенно се превръща в балканска сила. 8 век. Българин върху византийско злато Кантервел помага за спасяването на Константинопол и получава титлата Кесар. На златни монети името му стои редом до това на византийския император. Чужд владетел върху византийско злато. Признание, което малцина получават. 9 век. Геополитически шах княз Борис I не просто покръства България, той играе шах между Рим и Константинопол, изпраща десетки въпроси до папата, лавира, преговаря и постига самостоятелна българска църква. Това не е просто религия, това е стратегия. 10 век. Движение, което стига до Франция. В България възниква богомилството, учение, което отрича богатството и властта. То се разпространява в Босна, в Италия, в Южна Франция, влияе на катарите. Една държава на Балканите, с духовен отпечатък в цяла Европа. 11 век, паднали, но не унищожени през 1080 година, България пада под византийска власт, но императорът оставя Охридската архиепископия. Църковната структура запазва българския си характер и идентичността оцелява. Понякога оцеляването е по-голяма победа от битката. 12 век, психологическа война, Асен и Петър вдигат въстание. Разпространява се слух, че Свети Димитър е напуснал Солун и закриля българите. Истина или стратегия? Няма значение. Вярата запалва народа. И България възкръсва. Започва Второто българско царство. 13 век. Монголската сянка монголите достигат Европа и българските земи. България плаща данък на Златната Орда. Малко известен момент, но съдбата на страната за кратко зависи от степна империя от Азия. Историята рядко е проста. 14 век. Култура след падението. След падането на Търново, учениците на Евтимий заминават за Сърбия и Русия. Те реформират правописа, книжнината, църковните текстове. Държавата пада, но културата продължава да влияе. Понякога силата не е в меча, а в словото. 18 век. Тихото пробуждане. История славяно-българска не се печата. Тя се преписва на ръка. От манастир на манастир. От човек на човек. Всеки преписвач оставя своя следа. Така започва възраждането. Тихо, но неудържимо. 19 век. Самостоятелност от самото начало. След освобождението за княз е избран Александър Батенберг, роднина на руския цар. Но България не остава зависима. Политиката става самостоятелна. Младата държава започва да отстоява себе си. 20 век. 3 системи за 50 години. През 20 век България преживява преходът от монархия към тоталитаризъм и стига чак до демокрация. Едно поколение вижда 3 абсолютно различни форми на управление, нещо необичайно за иначе стабилна Европа. 21 век. България в космоса. Георги Иванов. Александър Александров. България изпраща свои космонавти. Малка държава в космическия клуб. Всичко това е едва малка, но много интересна част от нашата богата история. Гордейте се, че сте българи.